Раждане 1985 година. Съветският съюз се разпада. Роден си в обикновено семейство някъде в провинцията. Баба ти те кръщава тайно. Родителите мълчат. Така е по-безопасно. Първите 18 години нищо особено. Училище, приятели, момичета, университет. Учиш инженерство, добри оценки, перспективи. Всички казват, нормално момче ще стигне далеч. Но нещо не е наред. Чувстваш празнота, тя расте. Нощем не спиш. Денем всичко ти изглежда безсмислено. Пробваш алкохол. Помага за час. После става по-зле. 2005 година. Ти си на 20. Случайно влизаш в църква. За първи път съзнателно. Мирис на тамян, слаба светлина, старец със свещ. Той се моли така, сякаш говори с някого реален. Започваш да ходиш. Не всеки ден, веднъж седмично. После по-често. Четеш. Евангелието първо е неразбираемо. После пробива. Каква полза за човека, ако придобие целия свят, а повреди душата си? Въпрос. Задаваш го на свещеника. Как да живея? Той те гледа и казва, искаш ли наистина? Има място. Атон. Света гора. Там отиват онези, които са готови да умрат за света. Ти не си готов. Още година колебания. Момиче, работа, пари, кариера. Всичко е на масата. Вземи. Но празнотата не изчезва. Сега вече крещи. 2007 година. Решение. Продаваш всичко. Колата, компютъра, дрехите. Оставяш само паспорта и малко пари. Родителите плачат. Майка ти мисли, че си полудял. Може би. Самолет, Гърция, Солун. Автобус до Уранополи. Последният град преди Атон. Граница, нататък само мъже. Жените нямат достъп. Вече 1000 години. Самата Богородица пази това място. Ферибот. Море. Виждаш планината. 2033 метра. Тя се издига направо от водата. Скали. Гори. 20 манастира вкопчени в склоновете. Това не е курорт. Това е крепост на духа. Пристан. Манастир Иверон. Древни стени, тесни проходи. Мирис, тамян, пот, камък, влага и гуменът те гледа. Защо дойде? Не знаеш какво да отговориш. Търся Бога. Той се усмихва леко. Тук той сам ще те намери. Изпитание. 3 месеца живееш като трудник. Не монах. Просто работник. Носиш вода, сечеш дърва, миеш подове, чистиш след другите. Проверка. Ще издържиш ли или ще избягаш? Ставане в 4 сутринта. Камбаната. Тъмна църква. Започва службата. Не разбираш гръцки. Стоиш. 3 часа. Краката изтръпват. Гърбът боли. Това е само началото. Послушание. Дават ти работа. Градината. Копаеш лехи под палещото слънце. Юли. 40 градуса. Потта тече на ручеи. Вода само на обяд. Една кофа. Търпи. Хранене. 2 пъти на ден. Понякога веднъж. Хляб. Маслини. Боб. Малко риба по празниците. Месо. Забрави. Сирене, яйца, според устава. Сряда и петък – сухоядение. Само вода и хляб. Отслабваш. Губиш 15 кг през първата година. Тялото се променя. Но най-вече главата. Мълчание. Тук не се говори излишно. Разговори само по работа. Останалото време – тишина. Първата година. Изкушения. Спомняш си момичето. Нейния смях. Нейния аромат. Тялото иска. Нощем сънуваш. Мокри сънища. Събуждаш се в срам. Сутрин отиваш при стареца. Изповед. Той казва. Нормално е. Бори се. Моли се. Ще мине. Не минава. Демоните натискат. Униние. Седиш в килията и мислиш. Защо съм тук? Може да съм сега в офис, с кафе, с заплата, с живот. Но изход няма. Дал си обед. Подстригал си косата. Ти си мъртъв за света. И Исусовата молитва. Господи Исусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грешния. Повтаряй. 100 пъти. 1000 пъти. 10 000 пъти. Докато не започнеш да дишаш с нея. Докато не стане биенето на сърцето ти, стоиш на служба. Полунощ. Всенощното бдение трае 6 часа. Краката ти изтръпват, главата се върти. Заспиваш прав. Монаха до теб те побутва с лъкът. Събуди се. Бори се. Сънят е малка смърт. Правило. Всеки ден. Сутрин часове и литургия. Денем работа. Вечер вечерня повечерие. Нощем килийно правило. Поклони. 100 поклона до земята. Челото удря камъка. Синини. Мазоли по коленете. Това е твоят живот сега. 2010 година. Ти си на 25. Постриг. Ставаш монах. Дават ти ново име. Старото умира. Ти умираш. Сега си инок Феодор. Черна расо. Камилавка. Броеница на кръста. 100 възела. Всеки възел. Молитва. Обети. Нестежание. Нищо свое. Целомъдрие. Никакви жени. Никакви докосвания. Послушание. Волята на стареца е по-важна от твоята. Вече не принадлежиш на себе си. Килия. 2 на 3 метра. Тясно легло. Икона. Кандило. Маса. Една книга. Псалтир. Това е всичко. Повече не ти трябва. Луксът е грях. Старецът. Духовният отец. Той те вижда насквозь. Не можеш да го лъжеш. Той знае мислите ти преди да ги изречеш. Изповядваш се всеки ден. Всяка нечиста мисъл, всеки ропот, всяка гордост. Гордостта. Главният враг. Мислиш, аз се моля повече от другите. Аз постя по-строго. Аз съм по-добър. Бах. Падение. Сърдиш се на брат. Крещиш. Ядосваш се. Старецът те вика. Виждаш ли? Това е твоята истинска мярка. Всичките ти молитви са дим, ако няма любов. Пост. Великият пост. 7 седмици.
Нищо освен хляб, вода и зеленчуци. Тялото отслабва, едва стоиш на служба. Главата е празна. Но точно сега молитвата става по-чиста. Когато тялото мълчи, душата говори. А то не е музей. Това е бойно поле. Невидима война. Ти срещу себе си. Срещу своите страсти. Гняв, поход, чревоугодие, сребролюбие, печал, униние, щеславие, гордост. 8 врага. Те атакуват всеки ден. Нощ. Ти си сам в килията. Тишина. Изведнъж страх. Див, животински страх. Сякаш някой стои зад гърба ти. Обръщаш се. Никого. Сърцето бие лудо. Молитва. Господи Исусе Христе, помилуй мене. Страхът си отива. Бавно. Чудеса. Ти ги виждаш. Не шумни. Тихи. Старецът се моли над болен брат. След ден той става. Лекарите не разбират. Ти се молиш за приятел в света. След седмица писмо. Не знам как, но всичко се оправи. Или няма чудеса. Молиш се с години. Нищо. Бог мълчи. Празнота. Къде си? Тишина. Това е изпитание. Нощта на душата. Всички светци са минали през това. Търпи. 2015 година. 10 години на Атон. Вече не си онова момче. Лицето е по-строго, очите по-дълбоки. Брадата до гърдите, тялото слабо, но здраво. Можеш да не ядеш 2 дни и да не забележиш. Служба. Знаеш я наизуст. Всяка дума. Всяко възглас. Византийски напеви. Гласовете на монасите се сливат в един. Времето изчезва. Стоиш и изведнъж 3 часа са минали като минута. Смърт. Брат умира. Стар монах, 80 години на Атон. Лежи в килията, спокоен. Усмихва се. Най-сетне отива му дома. Четете над него канона. Той тихо си отива, без страх. Измивате тялото му. Обличате го. Погребвате го. Гробът е прост. Дървен кръст. Име. Това е всичко. Това... След 3 години ще отворят гроба. Ще извадят костите. Черепът ще поставят в костницата. Там има стотици черепи. Те те гледат. Ние бяхме като теб. Ти ще бъдеш като нас. Мементо мори. Помни смъртта. Поклонници. Те идват. Туристи по душа, снимат, шумят, питат глупави въпроси. А интернет има ли? Не. А телефон? Един за манастира. За спешни случаи. А не ви ли е скучно? Гледаш и мълчиш. Не могат да разберат. Някои остават. Виждаш в очите им огън. Същия, който някога беше в твоите. Те задават въпроси. Истински. Как да намеря мир? Ти казваш, умри за света. И светът ще умре за теб. Зима. Сняг на Атон. Виелица. Манастирът е отрязан от света. Фериботът не върви. Запасите са малко. Вие сте на строг дажбен режим. Хляб и вода. Седмица. 2, 3. Никой не роптае. Това е проверка. Градината е празна, дървата свършват. Студ. Спиш с расото, сутрин се събуждаш, по брадата ти има скреж. Ръцете са сини. Служба. Църквата никога не се отоплява. Стоиш и трепериш. Пей, моли се. Ще се стоплиш с движението на вярата. Пролет, възкресение, Пасха. Христос възкресе. Крещиш това в полунощ заедно с братята. Сълзи, радост. Истинска. Такава каквато няма в света. Прегръщате се, христосувате се. После пир. Вино, сирене, яйца, риба. Ядеш след поста. Всяка хапка е като първия път в живота. Послушанието се сменя. Сега си в библиотеката. Древни ръкописи. Преписваш ги. Буква по буква. Като в средновековието. Работа за години. Един ръкопис – година живот. Търпение. Имаш време. Вечността е пред теб. Икона. Учиш се да пишеш. Яйчна темпера. Злато. Левказ. Това не е изкуство. Това е молитва с четка. Постиш 3 дни преди да започнеш. Молиш се. Искаш благословение. Първият мазок – кръст. Последният мазок – името на светеца. 2020 година. Пандемия. Светът е в паника. Атон е затворен. Поклонници не идват. Вие сте сами. Нищо не се е променило. Същата служба, същата молитва, същият ритъм. Светът полудява. Вие стоите. Ти се молиш за света. За умиращите, за лекарите, за грешниците. За всички. Това е твоята работа. Невидима. Безполезна в очите на света. Но ти знаеш, молитвата държи света. Ако монасите престанат да се молят, всичко ще се срути. Старецът умира. Твоят духовен отец. Лежи. Слаб. Ти седиш до него. Държиш ръката му. Той шепне. Продължавай. Не спирай. Ти си на правилния път. Последен дъх. Плачеш. За първи път от 15 години. Горчиво. Но светло. Нов старец. Млад, строг. Той променя правилата. Повече поклони, повече труд, по-малко сън. Вътре роптаеш. После си спомняш обета. Послушание. Подчиняваш се. 2025 година. Ти си на 40. Половин живот. Ти си игумен на малък скит. 3 братя под твоето ръководство. Отговорност. Тяхното спасение е върху теб. Молиш се за тях повече, отколкото за себе си. Учиш ги. Смирението е по-важно от подвига. Любовта е по-важна от поста. Ако постиш, а осъждаш брата, постът е напразен. Те слушат. Понякога разбират. По-често не. Както и ти някога. Нощ. Стоиш на върха на планината. Сам. Звезди. Море долу. Пълна тишина. Молиш се. Господи, нищо не съм постигнал. Все още съм грешен. Все още съм слаб. Но съм тук. Дойдох. И няма да си тръгна. Отговор няма, но знаеш, той чува. Чувстваш го. Мир вътре. Такъв какъвто нито парите, нито славата, нито властта могат да дадат.
Само тук, само така. Годините минават, ти остаряваш, гърбът се прегърбва, зрението отслабва, краката болят. Но ставаш за служба, всеки ден, в 4 сутринта. Докато дишаш, 2045 година, ти си на 60. Болест, рак. Лекарите предлагат лечение, ти отказваш. Защо? Така или иначе ще умирам. Нека тук, в килията, с молитва. Лежиш, слабнеш. Братята четат псалтира, непрекъснато. Ден и нощ. Ти чуваш. Господ е пастир мой, няма да остана в нужда. Познати думи. Повтаряш ги на ум. Болка, силна, стенеш. Молиш прошка от Бога. За всичко. За гордостта, за осъжданията, за маловерието. Сълзи. Последната нощ. Виждаш светлина, топла, ярка. Фигура в светлината. Христос, Богородица, няма значение. Страхът изчезва, усмихваш се. Утро. Ти умря. Тихо. В съня. Лицето спокойно, почти щастливо. Братята измиват тялото ти. Обличат те в ново расо. Полагат те в ковчег. Прост, дървен, погребение. Малко монаси. Никакви венци, само кръст. Гроб на склона. Изглед към морето. Ти се върна в земята. От пръст излезе, в пръст се върна. След 3 години ще отворят гроба. Черепът ще положат при другите, в костницата. Името ти ще бъде забравено. Но това не е важно. Ти не си живял за паметта. Ти си живял за този, който помни вечно. Светът продължава да се върти. Хората тичат след пари, слава, удоволствия. А на света гора всичко е същото. Служба в 4 сутринта. Молитва, труд, пост, мълчание. Нов младеж пристига с ферибота. Гледа планината, уплашен, пълен със съмнения. Игуменът го пита. Защо дойде? Кръгът се затваря, историята се повтаря. Атон стои. Вече 1000 години. И ще стои. Докато има такива, които са готови да умрат за света, за да живеят за Бога. Това е твоят живот. Прост, жесток. Безсмислен за едни. Единствено смислен за други. Ти беше атонски монах. И това беше всичко. Край.